Твой ден продължава след рекламите. Продължаваме и политическите теми. При мен студиото е професор Георги Близнашки. Здравейте, много ми е приятно, че сте тук. Здравейте, на мен също. Господин Близнашки, с вас трябва да си говорим за ролята на служебните кабинети във времена на политическа нестабилност. Няма как обаче да не ви попитам какво е вашето мнение за изказването. Тази сутрин Бойко Борисов беше на среща с президента Радев, първи консултации, и обяви, че е готов на правителство на малцинството с премиер на ГЕРБ и първи мандат. Ами, нека опитат. Има доста хора, които го съветват в тази посока. Затова слушаме по разните студия, има негови довереници, които тласкат нещата в тази посока. Нека опита. Нека опита. Въпросът е, че комбинацията ГЕРБ-СДС плюс ДПС няма абсолютно мнозинство в Народното събрание и едно правителство на малцинството ще бъде много уязвимо. Даже не е сигурно, че ще получи инвеститура, т.е. че ще може да встъпи в длъжност. Много е вероятно да бъде провален. На други депутати, при всички положения, мисля, че 5-6 човека. Има социолози, които обясняват, че той е много опитен и ще щипне от тук, от там, по няколко депутати. Не, като да не сме го виждали. Но не мисля, че ситуацията го позволява, защото всички са настръхнали, всички са на штрек. Изборите са на хоризонт, така че ще трябва, поне в началото, ще трябва да се търси друго решение. Другото решение е така нареченото експертно правителство или национално отговорно правителство. Страната е изправена пред тежки проблеми. В този смисъл едно правителство на националното съгласие би могло да даде мощен тласък на реформите, но Борисов не е готов на този ход. Има своите притеснения. Какво би трябвало да означава експертно правителство? Борисов самия каза, това е доста широко разпространено мнение. Влязал ли си един път в политиката, ти си политик на първо място? Дори да си, до вчера да си бил експерт, заемеш ли политическа длъжност, си ли професионален политик вече? Нали, слушам ги всички тези неща. Вие сте един от тези примери. Вие сте професор, преподавател, влязахте като служебен министър. Станахте ли политик? Аз съм бил политик преди това. Имам дълга, много дълга политическа биография. Всъщност, може би съм ветеранът с най-дълъг стаж. Аз се занимавам с политика от детската градина, както се казва. И като какво се приемате повече? Тоест, естествено, аз съм професор по конституционно право. Тази роля, нали, не мога да ми отнемат все пак. По стечение на обстоятелствата, аз съм един от основните автори на Конституцията от преди 30 години, така че експертното качество е водещото, но те се правят, че не знаят за какво става дума. Има такива случаи в историята, правени са неведнъж при драматични обстоятелства. Няколко политически партии не могат да стъкмят правителство. Още повече основният проблем не е избирателната система, а така наречения абстенционизъм, неучастието на гражданите в гласуването. Това е страшно явление. Над 70% от българските граждани не участват в гласуването. Всъщност, партията на Бойко Борисов разполага едва с 8% от общия брой на гласоподателите като подкрепа, което означава изключително ниска степен на легитимност. И това са най-страшните фактори, защото още едни избори, при които ще последва нов срив, най-вероятно, това ще означава, че няма да сменяме избирателната система, а ще се търсят други политически решения, Велико народно събрание, знаете ли, президентска република и така нататък. Един мой добър познат, когато разбра, че вие ще ми гостувате, ми помоли да ви задам един въпрос. Тази изключително ниска избирателна активност, на практика не е участието на гражданите. Доколкото помня, победителите в изборите сега ГЕРБ-СДС, ако укрупним резултата към всички имащи право на глас, имат 8 или 9%. Да. Възможно ли да се направят някакви промени и реформи, така че този избор е нелегитимен от политическа гледна точка? Хората си задават въпроса, дали трябва да се признават такъв тип избори въобще? Така или иначе, политическата демокрация го допуска. Нали, подобен. Имаме парламент, избраха дори председател. Така че нещата продължават, но крахът е много близо. Нали, има неща, които има. Като се премине една черта, оттам нататък нещата стават абсурдни. И ние се много бързо се движим към тази черта. Причините са много дълбоки, но разделението в нашето общество е твърде голямо. Намесата на чужди политически фактори обезвреди избирателите, че нещо зависи от тях.
фалшифицирането на изборите чрез машинния вод. Изборите, това е твърде силно казано. Изборите ала-бала. Изборите ала-бала. И това ли е фалшиво? Трябва сме много благодарни на Кирил Петков, че така свободно обсъжда тези неща, които обикновено не се коментират дори под сурдинка. Така че доста неща станаха известни. Проблема, това мисълта ми е. Това говорене, че казваме на хората, че изборите са фалшифицирани, при положение, че има международни наблюдатели, има постоянно хора, които казват, не е така. Те го разбират. Те го разбират много добре. Въобще у нас много неща се развиха в погрешна посока, защото нямаше силни, убедителни национални лидери. Добре е известно, че у нас нещата се дирижират от задкулисието. И това задкулисие не е задкулисието на Бойко Борисов, както повтаряше госпожа Нинова. Има си една паралелна държава, която се... Кои са представителите на тази паралелна? Да ви ги изброя по име, ама нали, трябва да довече да сте спокойно. Нали? Аз мога да ви ги кажа, защото ги познавам персонално, но това не променя нещата. Това не означава, че съня ми е по-спокоен. Може да си ядосваш колкото искаш, но те си правят каквото намерят за добре. Мога да ви кажа хората, които стоят зад една или друга групировка и така нататък. Икономически или политически са тези интереси? Нека така да го кажем. Ами в случая, те са навързани нещата, разбира се. Преплитат се икономически и политически интереси, но към днешна дата драмата е преди всичко с политическата ни система. Тя е на ръба на изхабяването, на ръба на пропаста. И затова смятам, че трябва да има правителство на всяка цена. И смятам, че това правителство може да бъде единствено експертно правителство. Борисов няма да спечели от едни бързи избори. Напротив, сривът ще продължи, включително и при неговата партия. И избори през септември, примерно, ще дадат катастрофални резултати. И по-добре е да помислят предварително, преди да се изхвърлят. Той имаше друг сценарий. Той имаше друг сценарий, сценария за ново издание на Сглобката. Вие добре го чухте, какво говориш. Наш министър-председател, министър на външните работи, министър на отбраната, другите места да се попълнят, от който иска. Но посланието беше към Демократична България и неговия приятел Христо Иванов, който най-неочаквано си хвърли оставката и си тръгна. И това осуети намерението за тази частична сглобка, нали, с една част от ППДБ. Казахте, че сме на ръба. Така че няма голям избор. Борисов трябва да си дава сметка, че той ще плати сметката. Не е някой друг. Той ще има... Последиците ще се стоварят най-вече върху него. Хващам се с думите ви, че сме на ръба на като политическо общество. Възможно ли е ново преформатиране на начина, по който функционира държавата? Сам споменахте президентска република. Казвам го това, защото има сериозни гласове, които смятат, че президента Радев се намесва в политическото пространство много активно. Кое според вас е по-възможно той да поиска такъв тип промяна на управление? Или по-скоро Да напусне президентството, да създаде своя партия или очаквате той да изкара мандация до края? Вижте, аз не искам да гадая какви ще бъдат неговите действия. Важното е, че той е една от първопричините за политическата драма през последните 4 години. Онма непремислено излизане на площада с размахването на юмруси и така нататък. Това доведе до много дълбоко разделение в нашето общество. Едно погрешно разбиране въобще за ролята на президента на републиката. Моето становище, да не го развивам сега, но той тръгна, той въобще не можа да влезне в ролята, която му е отредена от Конституцията. Тръгна изцяло в погрешна посока. Така че почти сигурно, че ще опитат. Ще опитат. Този сценарий се готви много отдавна. Нали, тая тема за президентската република не е слизала от дневен ред. Спорадично някой се изправя и повдига този въпрос. Само, че нека внимателно наблюдават какво ще се случи във Франция. Нали, колко лабилна е, колко нестабилна е тази президентска... На тях ми се струва, че е много просто и един човек, който така да се каже, събира в себе си една върховна власт и налага политическата линия. Но сега ще видите какво ще се случи във Франция. Само след броени дни, даже няма по-малко от седмица, катастрофата, която ще... Прогнозирате какво е на Националния фронт на Люпен? Не, аз не коментирам политическите партии. Казвам, че президентът Макрон ще претърпи пълен крах.
Той на няколко пъти, в момента в който тръгваше с неговите грандиозни идеи, беше контриран. Когато властта е събрана в едно лице, много лесно се тръгват, много лесно тръгват атаките. Те се персонифицират. Вие си спомните жълтите жилетки до какво доведоха, на место съкращенията в администрацията, обещаните икономически реформи. Той трябваше да хвърли 13 милиарда евро, за да погаси пожарите. Тоест, замислената грандиозна реформа във Франция не се получава. Нужно е голямо съгласие в обществото за такива грандиозни реформи и това може да бъде осигурено само от парламентарния режим. Случай, от промяната друг на Конституцията по отношение на служебните кабинети, отне ли едноличната власт, която би трябвало да има президента, имаше господин Радев върху предните служебни кабинети? Въобще има ли разлика сегашния служебен кабинет с работата на предишните? Те объркаха нещата. Мието виждате се, не могат да вземат решение кое да отиде на срещата на НАТО ли там? На НАТО, да. Навърха. Те ще отидат и двамата. Ами, това е абсурдно. Та, нали? За пореден път там ще ни се чудат тия там балкански тъмни, балкански субекти, какви ги вършат. Това са българските неща, нали? Разбирате, ние сме винаги. Това са въпрос на елементарно съгласуване, но всеки се надпреварва. Всички искат да пътуват. Не само Ники и всички други. Това е, нали, така нашите политици, като попаднат във властта и тръгват да пътуват. Та мисълта ми е, че тези промени в Конституцията бяха в принципно погрешна посока. Казвам го с болка, защото член 99 е изцяло мое изобретение. Няма човек, който може да каже, нали, да ми оспори авторството, нали, по тези въпроси. Аз измислих фигурата на служебното правителство, да ви кажа защо. Защото България беше много разделена, силно разделена тогава, много големи страсти и едно бламирано правителство, а предстояха да се случат такива събития многократно, едно бламирано правителство не може да произведе честни и свободни избори. Винаги щеше да се стига до злоупотреби. Затова се предпочете въвеждането на фигурата на служебното правителство. Вижте, Венецианската комисия, нали, те пратиха хора тук да огледат на място, те им дадоха една много, много добра идея. Като имате съмнения в служебните правителства, премахнете го. Нали, директно отивате, правителството, което е бламирано, провежда изборите и нещата. Но те не посмяха да отидат в тая посока, защото си дават сметка, че действително може да се стигне до големи злоупотреби. И с нещата взеха едно междинно положение. Смятам, че сега Конституционният съд ще отмени една значителна. Трябва всичките да отмени на практика, защото то не е нито орел, нито рак, нито щука. Това правителство в момента. Появиха се веднага странните спорове. Може ли да бъде бламирано от парламента едно такова правителство или не може да бъде. Да бъде бламирано, кой ли не, всеки реши, че трябва да се изказва по тези въпроси. Абсурдна, абсурдна ситуация. Така че колкото по-скоро Конституционният съд премахне нововведенията, толкова по-добре. Или го правиш в едната посока, или го правиш в другата. Междинно положение няма и не може да има. А какво смятате за сегашното положение, при което избора на премиер пада върху няколко длъжности? Особено любопитна ми е историята с гуверньора на БНБ. Еми, там отвънка му казаха, стой на страна. Това е институция, която не трябва да се намесва. А то трябва ли да му кажете отвънка за такова нещо? Не е ли ясно? Не бе, у нас винаги има желание да влезеш. Какъвто и пост да вземеш. Министър-председателят, това е силната фигура. Налага се да прекъсна, имаме на живо МВР с брифинг за прибирането на Евелин Банев. Брендо, отиваме там и се връщаме след малко. Неговата лична карта, която е с изтекъл срок. Той има да изтърпява присъда лишаване от свобода за 6 години, която в момента колегите са предприели всички действия да го освидетелстваме в МВР болница, след което същия ще бъде настанен, бъде въдворен в Софийски затвор, там където ще изтърпи наложеното му наказание лишаване от свобода за 6 години. Към момента колегите са предприели всички тези действия допълнителни. Това го казвам, защото предполагам, ще ми взете този въпрос, как е влязъл в България. Предприели сме действията по установяване начините, вероятните начини, по които би могъл да влезе в България, така че на един по-късен етап ще ви дадем допълнителна информация. Дали е бил с подправени или фалшифицирани документи, или е влязъл по зелена граница някъде.
така че тази информация ще ви дадем на малко по-късен етап, след като колегите извършат всички необходими действия, които сме планирали. Той дава ли някакви обяснения по въпроса или не? Не, на този етап нямаме някакви конкретни обяснения. Явно е размислил по някакъв начин или някаква друга причина е наложила да... Не, влязъл в България. Не, на този етап колегите не са разговаряли с него, защото върви другата процедура по медицинските прегледи и настаняването му в местата за лишаване от свобода, след което ще започне на работа по тази тема, която е важна за нас. Благодаря ви. Имате ли обяснение защо точно сега? Не можем след толкова кратко време да направим нашите анализи. Нали, това може да го кажем на малко по-скъсен етап, след като съпоставим всички данни, които ние имаме и в хода на извършените на наши действия по неговото издирване в последните 6 години, защото той присъдата му е от 2018 година е влязла в сила и от тогава до днешния ден, в който той се появи пред Софийски затвор, ние го издирваме и на база на това, което той ще каже, ще можем да направим някаква преценка какво е наложило евентуално, нали, за да се появи тази сутрин пред затвор София. До толкова, доколкото има няколко провалени доставки на големи количества кокаин, включително през България, задържани на нашите граници, имате ли данни неговия живот навън да е опасен и това да е една от причините, поради които той смята, че ще оцелее, но само ако е затвор? Не го изключваме и това като хипотеза, нали? Вие знаете, че в местата за лишаване от свобода е едно добро място някой да се укрие, така че да не бъде достигнат от враговете, с които той има някакви неуредени взаимоотношения, така че това е твърде вероятно. Но към настоящия момент не можем да кажем, че това е причината. Благодаря ви. Благодаря ти. Чухте представител на Министерство на вътрешните работи за изненадващото прибиране на Евелин Банев Брендо в България. Той се предаде тази сутрин пред на полицейските органи пред Централния Софийски затвор. Обобщавам набързо, МВР не знае нищо, нито как се е прибрал, нито през коя граница е минал, нито защо се е прибрал. Знаете единствено, че ще бъде вкаран в затвор, за да излежи 6 годишната си присъда. Предполагаме, че по-късно през деня ще знаем повече подробности. Връщам се. Само едно изречение да кажем, ако позволите, че той си, държавата просто я няма, както виждате, до там сме я докарали, той си влиза и излиза от България. Ето това е паралелната държава, която му гарантира свободното движение. Нали се досещате? Той не може, не е толкова всемогъщ, не може да бъде телепортиран, просто има една закрила от една невидима власт, която не е под контролна на официалната власт. И когато вие бяхте премиер, служебен премиер, имаше ли такива опити за влияние върху вас? Вижте, при мен, аз съм го казвал много пъти, нали, когато човек, поне съм ангажиран с тази фигура на служебното правителство, последната седмица е най-драматичната. Натискът е огромен. Подпишете това, подпишете онова. Нали, започва един натиск. В повечето случаи става дума за незаконни неща. Последните няколко дни много тежко беше натиск за втория лифт на Банско, така наречената фирма Юлен, която е, нали, някаква офшорна фирма. Знае се кои са. Всичко се знае, разбира се. 3 месеца те бяха подали заявлението. Правителството на Орешарски беше дало своето разрешение. Решението беше взето на подпис, но трябваше да бъде вкарано в заседание на Министерския съвет. И аз категорично се противопоставих и последната седмица натискът беше неудържим. От политически лица? Политически лица. Все пак няма да кажеш имена. Росен Плевнелиев, който обаче през цялото време се позоваваше на Бойко Борисов, аз обясних, че Борисов може да подпише само след седмица, като встъпи в длъжност. Той вече беха спечелили изборите отново политическа партия ГЕРБ. И до ден днешен този въпрос остава висящ. Но Георги Близнашки не си сложи ръцете под камъка и си развалихме отношенията, нали, съответно с тогавашния държавен глава. Това са нещата в политиката. Трябва да умееш да издържаш на натиск. Ако не можеш да казваш не,
по-добре не се захваща и с тези неща. И това мисълта ми. Като хванахме тази тема, ето сега служебното правителство, първата му седмица още имаше скандал с частната детска болница, която... Ами разбира се. Според вас това също е такъв тип. Ама естествено. Корпоративен натиск през политическо представителство. И Главчев, нали, това, Главчев сам по себе си, нали, странна фигура, нали, стигна до Сметната палата, но, нали, това е така... Средно равнище. Няма, не искам да го коментирам. Аз знам всички подробности около този тип персонажи. Стигнат до Сметната палата. Това е далеч над неговото равнище. А пък да си министър председател, това въобще е, нали? Това е. Но до там сме го докарали. И такива хора стават. И Денков беше министър председател и му хареса. И си повярва, че е управлявал добре. А то беше една агония през цялото време. Но какво да правиш? До там сме го докарали. Това е нашата родина. Как се представите родина, вие тогава любима? Фигурата на министър-председателя, на премьер-министъра? Сега Николай Денков е професор, академик, един, казват хората, че един от представителите на горе 1% политици. Вие говорите тези работи. Все пак аз съм човек, който 40 години е бил звезда на Софийския университет. На моите лекции се струпваха огромни маси хора. Години наред те лекциите ми приключваха с аплодисменти и така нататък. Ако отидете в университет, там ще намерите моите книги, а книга от Денков няма да видите и не само от него. Но това е положението. До там е... Тоест, вие се съмнявате в неговите академични постижения? Ли? Така ли да ви разбира? Не искам да коментирам тия подробности, какво се случва в академията. Другарите кадруват много упорито. Нали видяхте... Знаете ли кой е Николай Радулов? Нали, който се изявява като професор и така нататък. Кажете ни, давайте. Офицер от честно управление. Нали, той кадрува в Нов Български, други кадруват на други места. Аз знам кой кадрува в Софийския университет и какво от това, че знам. Нали, не можеш да се разправиш самичък с всичко това. И много важно какви фронтове си отваряш. Аз избягвам да си отварям много фронтове напоследък. За мен сега основният фронт е даже не толкова съдебната реформа, защото тя е пълен провал. И това ще стане ясно много скоро. И тук е абсурдността на ситуацията. Бойко Борисов ще трябва да довърши реформата на Христо Иванов, в която той, разбира се, въобще не вярва. И тя ще бъде подложена на много тежки атаки, защото хората не я приемат. Отдолу не я приемат. Ама хората разбират ли въобще тази реформа? Само Христо Иванов разбира, нали? Който... Не, има предвид, хората интересуват ли се от... Как мислите? Въобще начинът, по който функционира Висшеден съвет, инспекторат, прокуратура. Тази реформа ще има за последица политизирането на съдебната система. И тя не е ли достатъчно политизирана? Оставете тия приказки сега. Едно е да полагаш усилия да я държиш извън политиката, и вместо ние да пресичаме опитите за политизиране, да насърчаваме нещата в погрешна посока. Това, което ще се случи, ще се водят пунически войни вътре в съдебната власт, защото едни групи няма да се оставят да ги пренегреват за сметка на други. Това, което предстои, е кошмар. Но, нали, няколко адвокатски кантори пишаха на... Както, нали, за правителството, което попитаха Христо Иванов, кои са авторите? Ето, аз ви казвам, аз нося отговорност за член 99. Категорично, от първата до последната линия. Той каза, не мога да си спомня. Тези хора не може да ги извадиш пред обществото, защото всички ще разберат какви са механизмите, задкулисните механизми, по които се вземат решенията. В такъв случай... По същия начин, а вие видяхте, идва Венецианската комисия, законопроектът за изменение на Конституцията няма мотиви. Те не могат да обяснат на обществото какво точно правят. Няма мотиви. Те хората викат, писат и обяснителни бележки. Пишат. Знаете ли как изглеждат, когато германците правят конституционна реформа? Цели политически трактати. Нали, са мотивите, където дълго и обстойно се обяснява кое, как, защо. У нас не могат да обяснат, защото това, което правят, е нещо много странно. И те импровизират през цялото време. Трябва да приключва. Та, мисълта ми е, нали, това е тема за друг разговор, но служебното правителство естествено трябва да бъде под контрол, нали, но не трябва да, как да кажа, не трябва да го премахваме въобще, защото нашите политически нрави не ни позволяват да оставим нещата на обичайната игра на политическите сили.
Много ви благодаря. Професор Георги Близнашки ни беше на гости. Опитахме се да коментираме актуалната политическа обстановка, както и ролята на служебните кабинети. Въпреки че за това не ни остана много време, познахме се по основните теми на разговора, но чухте какво е мнението на професора. За сега ситуацията не позволява напълно премахване на служебните кабинети, но те трябва да останат под контрол. Реклами, продължаваме натам.